Здравейте, гангстери и титани! Това видео, което сега се качва, е на общия ни канал с гангстера, който го направихме преди няколко дни. Сигурно сте гледали... Да, мерси. Знам. Това е нов свят и скина ми се е ресетнал. Не знам защо. Ще видя да го правим после. В момента съм си вкъщи. Видеото, което гледате, са провали на опита ни да снимаме Майнкрафт с гангстера на телефоните си, обаче на гангстера микрофона постоянно се прецакваше и не снимаше никакво аудио. Или когато снимаше, видеото не се запазваше. Пробвали сме много различни начини от самия телефон, от приложения, но както виждате, повечето, всъщност в момента всичките, които гледаме, ще са от моя point of view, нали, от моята гледна точка. Много свикнах с английския нещо напоследък. Нещо друго, което ще да казвам, забравих си мисълта, да се имам в главата. Видеото ще прекъсва заради това, нали, ще се сменя от свят на свят и ще прекъсва старото видео. Те са 3 части. 3 провала, бяха повече, 7 или 8 опита, обаче... Да. И аз имах малко проблеми. Надявам се гангстера да не ми се сърди, защото знам, че той ще гледа това видео след като го кача. Обработката съм я правил аз лично на ръка. Ако това не заслужава един лайк и един абонат, не знам какво означава. Съм го правил на мобилен. Тук съм занимал 2 дни след работа. Съм уморен. Има някои шегички, които съм хвалил там. И някои моменти, които съм спрял звука, защото просто не че ме мързеше както съм написал, но нямам време. В момента в този едит, който го правя, както виждате, 8 часа вечерта. След 5-6 часа съм на работа, така че дано поне този труд да е оценен. Нещо друго. Да. Забравих интрото. Освен здравейте, гангстери и титани. Но общо взето това е, което ще качвам в момента. Че гангстера ме съсипал с въпроси се, кога ще качваш, само аз качвам, маре човек, кога ще качваш. Извинявай, ама имам работа, човек. Или работя през деня, или вечерта. Онзи ден съм работил след 2 часа, след като съм работил цяла вечер. През деня пак съм бачкал. И след това и тази вечер, предния ден, сигурно 2-3 дена преди това видео да се качи, защото няма да го едитвам сега в момента цялото, да го обработвам. Съм спал само 2 часа преди 3 да ида на работа, по пътя съм спал още половин час, тъй че 3 часа и половина най-много сън съм взел, човек. Съм се скъсал от работа и след това като се прибрах съм легнал 4 часа, съм се събудил 5 часа сутринта. Нали? Така че извинявай, наистина, малко и той, че ме мързи, но съм заед просто, брат. Извинявай, наистина отново. И извинете и публиката за забавянето и че не съм качвал на оригиналния си канал, който е Титана с 4 вместо А, с английски букви. Ще го тагна отдолу във видеото. И така, очаквайте още серия от Майнкрафт от 2 ни. Надявам се скоро да е, когато ще си взема компютър. Просто в момента съм заед. Ще правя ремонт из къщи, не мога да отделя пари, човек. Трудни времена са. Надявам се да се разбираме. Моите, ако искате да си правите шегички, аз нямам нищо против това. Нали? Нямаш компютър. Да, нямам компютър, който ще ми поддържа Майнкрафт. Извинявай за това. Няма проблем, ако се прави шегички, не ме интересува. Ще направим, аз лично ще направя Discord сервер, ще е модерен, мобилен за в момента, така че... Да, не, всъщност нямам компютър изобщо. Спойлери. Да. Не е добре положението при мен, но... Мъчим се, така е всеки ден. Виждам коментарите от сега. Нищо, няма проблеми. Няма се обидя, не се обиждам лесно. Стига да не намесвате родителите ми, няма проблеми. Ако намесвате родителите ми, тогава ще ме намеря. И повече няма да съществувате.
Да, тази... Мога ли да правя заплахи на YouTube? Ще го направя без звук за всеки случай, но да знаете, че съм ви заплашил с нещо, което следва след като сте много стари, ако почнете се гарате с родителите ми. Те са единствените хора, които на този свят, освен най-близките ми приятели, които уважавам. Правете си сметката, какво ще направя за тях. На всичко съм способен. Това няма да изглежда много добре. Малко ще е кринч, но не ме интересува. Всеки може да е кринч за родителите си. Особено аз. Това прозвучава зле. Нищо. Няма проблеми. Пред си шегички, само да не намесвате родителите ми. Наистина много се моля от сърце. В момента ръката ми е на сърцето. Цялото тяло ме боли. Тайде. Съм болен тук от половин месец, мамка му. Състои ще приключването и интро, че малко дълго става, да не ми се минават през 1 час видео. Извинете, по-нататък ще минавам с удоволствие. Но да, той ще кача на общия ни канал. Отдолу ще тагна моя канал. На Гангстера канал ще тагнат в видеята той, които качва, така че ще знаете, ако отдолу под видеото съм тагнат, е тагнат моя канал, видеото от мен. Ако отдолу е тагнат Гангстера, видеото е от Гангстера. Вау, телефона ми се заключи. Нищо, малко летене за вас. Или нещо такова. Да, знам. Скучно ми и на мен са преди да легна. Довиждане, да имате хубав ден или хубава вечер, зависи кога го кача. Ще мине време докато го обработя. Минал съм само през 5-6 минути, имам още към 30-40 минути да минавам, така че доста време. Но това го прави по-хубаво, когато има гледания и се абонирате, нали? Все пак показва труда, в който съм вкарал. Или времето, което съм загубил. Мога да бъда песимист и помисля, така че. Довиждане. Чао. Лека вечер, лек ден. Или хубав ден. Ако не сте на работа. Почивате. Надявам се да ви забавлява видеото. Нямаме някои моменти, когато сме тапанари. Не което онова видео, което заснехме влога, което сме изключително тапанари. Което не знам дали ще го качваме, но 1 час самото видео с обработките и интрото, които трябва да правя и поне 5-6 дена от обработка ще минат на него. Ако изобщо го започна, защото още не съм го започнал, не казвайте на Гангстера, въпреки че той ще гледа. Извинявай, брат, наистина не ми се минава през 1 час видео. Извинявай. О, боже. Колко път се извиниха? Напишете в коментарите колко път съм се извинил. Няма да получите никаква награда, освен че може да отговоря на вашия коментар лично с моят оригиналния акаунт. Ако това изобщо ще счита за нещо. За в момента сигурно за нищо не се счита, но за бъдеще може да се счита за нещо, ако не продължи работата. И гасим. Гангстери, аз съм тук с специалния тело, тидака, лудия тук, какво става, брат? Като гледам, правим трети дъбъл. Трети дъбъл, какво да правим тук телефони поправяне? Тук беше загряло като... Можехме да си спържим едни яйца на телефоните, ако държеш още тази топлина. Ама аз съм гладен, брат, знаеш ли? Дем да намерим една кокошка, взем някои яйца да го пържим тогава. Той без това сега след малко ще почне пак да загря. Давай. Тук има... Ще да кажа мравка, брат. Мравка. Чакай, брат, честа няма да го изтърваш, ти го взимай, бе. Да, верно. Ти вземи... Аз приготвям... Ти ще ме накараш. Брат, какво ти нещо, бе? Чакай. Прилича на нещо, което го изцопал котка, брат. Или крава. Той на коти мяза. Не! Ко стана, бе? Гадост. Имам нещо, боя? Нищо е. То не е. Аз помислих, че някаква голяма грешка направи. Грешка. Не е грешка, бе. Едно кафяво легло ще направи. Кафявото!
на тъсве на Амбър Хърт леглото, дето го оклепала, за да обвини... Какъв беше то с... Де да го знам. Не бе, дето играе и Джак Спаро. Сега не мога... Любимият ми актьор е Джони Деп. Да, Джони Деп. Нали знаеш, те като справиха развод и тя обвини Джак Спаро, че... Да, Джак Спаро, да. Джони Деп. Джак Спаро. Джак Спаро, че бил с... изтъкол на леглот, нали? Беше голяма човек. Чакай. Тя как е пуснала такова нещо на леглото? Не знам, обаче ти казвам, че е било някакво дебело нещо. Брат, Нашко, буквално ма накара, ела тука. Кажи. Рови дупка. Що е? Рови дупка. Махай се! Брат, вземаш на тъса киномото, брат. Киномото? Халомото. Абе, чакай, да. Какво? Къде бяхме направили дупката на първия дубалеж? Тук беше някъде, нали? Някъде, тук. Тук беше, да. Да. Тук бях направил. Само да не се изкиза... Да се чопаме като това в картофи. Я бе. Ще гледаме повече да не. Ама нали знаеш, когато живота ти даде лимони, ти ги изцеди в очите на врага си. Не пада. Не пада. Стъпи в него да видим, няма да падне. Няма стъпам. Ако фърля нещо, дали ще падне? Май да. Гъба трябва ли? Гъба. За какво гъба? Гъба. Освен ако няма да правим поми. Гуми ли? Поми, бе. Поми. Бе, брат. Поридж. Поридж помия. Помия ли, бе? Не. Мамка му, аз бях прав, бе. Йоу! Желязо така, бе. Аз бях прав. Буквално дупката, дето бях... Айде. Пак запалиха те маркета, човек. Пожарната минава. Ела, точно дупката тук, до дето беше изкопал, само че в другата страна, вдясно. Ти къде си? Дупката не бяхме изкопали горе. Брат, знаеш какво? Намерих вълна. Точно, човек, брат, точно където беше. Чакай. Къде си, бе? Да, верно е. Където? Стига, бе. Нали, чакай. И вдясно, човек. Тук вдясно. Стига, бе. Вдясно вместо вляво. Буквално. Изчакай сега да направя само една каменна кирка. Мале, аз тръгвам да казвам желязна кирка. Желязна? Поправям. Аз нямам пръчки, бе. Пръчки ли, бе? Имам, аз вече направих. Чакай да ти даме. Готово. Да станеш Сайтама 2. Сайтама 2 да станеш. Жалко, че не мога да слагам в офхенда ми, както на Java. Той щеше да е баси якото. Ще го блърна просто, когато едитвам клипа. Ще го едитвам? Няма да го качвам без да го едитвам. Какво става тук, бе? Много желязо, Как много желязо? Много желязо. Аз чувам много желязо. Да. Желязо? Колко пая сега? То е много желязо, бе. Колкото 10 желязо е. Я пак. 10 желязо. Бе. Ама кажи накрая, 10 желязо е. Пак. Давай сега, Да, бе. 10 желязо е. Не, 10 желязо, бе. Уе. 10 желязо, уе. Не сме микрофрени, бе. Направо като микрофрени се държим. Чакай, ще се разбия главата, бе. Боже. Няма да стане по-празна, спокойно. Може да стане... Чакай. По-пълна. Изяди ми репликата, бе.
Реплика.com. От 38. От 38. Затвори ли е? Да, За бе. кой е? Направи врата. Врата направих. За кой затваряш като си направи врата? Не извинявай, аз съм сляп. Окей. Господин Сляп. Аз се казвам татко. Да съм казвам батко. Чакай сега да направим едно Да, фурно. дай после малко желязо. Ние нямаме... Какво няма? Пари, папатаци. Ние нямаме такова све. О! Искам да направя нещо, ама не знам дали Дай дърво да вземем. Брат, искаш ли после да направя Майнкрафт копие? Ама обаче нямаме такова пъперфиш. Чакай да не губяме. Ти коза ли е? Давай, бебе. Предния път заради Не, той ме ти не уби. е коза, ти е... Аз те бих ли? Не бе, предния път заради той скелета ме уби, бе. Козата ми влезна пред мен и неговия хитбокс го спаси. Овца. Сеща работа, бе. Има разлика. Сеща работа. Животни са. Ти казвам, влезна пред скелета и неговия хитбокс спаси скелета ме пак. Късмет. По-скоро нещастие. Коза! Овца! Аз заразявам. Я го кажи, ама с военном глас. Заразявам. Не се получи. Я опитай. Може ли? Аз заразявам. Не е с военном глас. Не мога, защото ще ме заболи гърлото. Не, наистина бих, обаче ще ме заболи гърлото. Да. Обаче се плитя моя. О, Какво бе? крава! Крава! Дай ми месото си. Крава! Майко, скочи ми сърцето и към зад не е Hero Brian. Да бе, за тебе брат става ми самолет, брат. Herobrine самолет. Аз малко. Брат, имаме една лоша новина. Мравка ма. Имаме една лоша новина. Кажи. Ама много лоша новина. Казвай. Искаш ли да чуеш черемица? Зависи колко черен и ще трябва ли да го плърва. Обърни се. Гейминг хъба ми спира, братче. Пораста ли кога, бе? Чакай, не го пипай, не го убивай. Свърши. Пак не, бе. спира. Пак ли? Един наш приятел, гост и другар и скоро ще правим общ YouTube канал. Няма да е много скоро, но да. Но... Мам... Пускай пипон. Ще го... Добре, ще го мирна, айде. Всъщност нямаше не нищо, ма ни каза, удрай, бе. опа, сори. Това е титаниума... Титанис. Върнах ти го, да знаеш. Не ми крие това мапа. Опа. Добре, чакай сега да си пусна аз интрото. Значи, няма да има много голямо интро, но просто да обясня какво става с YouTube канала ми, защото някои може да го посещават в момента и да виждат старите ми видеа. Да, бях качвал, бях млад, когато качвах, преди 4 години и просто се отказах за малко време, нямах възможност да качвам, да правя видеа изобщо, защото телефона ми не го поддържаше. Да, качвах телефон. И общо взето, в момента ще започвам да качвам сега на Майнкрафт с гангстера тука. И какво друго да кажа, какво друго да обясня. Как ще направим това е, че да, аз говорех когато качвах видеята, бяха с субтитри на английски, които аз пишех, но така да се каже ми се изправи линията, стрейтна се. Стрейтна ми се линията и избрах просто да правя на български видеа. Защото... Най-различно. Да. И чай само да си пусна оптимизацията тук, че ми е на батери сейвър. Добре. И ми лагва като... На куче? Те кучетата по-малко лагват. Кикна ли то? Не те кикнал. Добре. Що бе? Защото нали излезнах от играта да сменя той. Така, той ще го изрежа малко.
да не се вижда, че съм излизал от той. Брат, искам да кажа едно нещо на народа, малко някой ще хейтят. Английски или испански? Който мръдне първи е... По-скоро трябваше да е пип. Или е... То ще се пипни, като го обработвам. Автоматично ще се пипни. Ще се пипни автоматично. Така ще се пипни и ще се модифицира в кон зелено. И така де, играем Bedrock Edition Minecraft. Къде Bedrock? Не сме най-новата версия. Да, то е Bedrock, има Java, има и Bedrock. Просто вече не е Pocket Edition на телефон е Bedrock. Ти беше тако са... Не е Java. Не, новото в Expansion, Unia. Какво беше там бе с новата... Expansion го правите на двете игри? Не, Expansion, ти бе. С там... Сега се бъркаме като кучета, значи. Като кучета. Баба. Абе, говоря за той бе, за той механизмите там за новата Dungeon. Новия Dungeon. Искаш да кажеш, че ревампнаха с кого можеш да играеш? Не бе! Дето там новите предизвикателства, дето там новите босове, дето там. Да бе, не, аз ти казвам просто, че самата игра, как се води е Bedrock. Може да си изтеглиш Bedrock на компютър също, но... Брате, къде отиде? Горе на черешата. Паднах, скочих. Там няма череши, брат. Аз ги отрязах. Как ги отряза череши, бе? С ръка. А що не ми прати малко череши да ям, бе? Защото нямаш. Не се опад. Абе, чакай, аз... Като замисля. Брат, знаеш колко звучи грешно? Много, да, знам. Чакай да си направя тук дървата. Сега, че зимата много... Брат, само никога ти дървета. Една кирка трябва... Аз ако направих мечове. Меча беше безполезен, трябваше да го направя като вземем... Що бе? Като вземем направо такова свое. Не е баш такова за животно, за такова става. Да, не, имам предвид, че... Какво? Да, забравихме да кажем, това не е първият път, който се опитваме да направим това, защото имахме технически проблеми. Доста. С телефоните. 5 или 6 опит, да. И... Абе, надяваме се да... Първите няколко пъти бяха още по-интересни. Тук паднахме като едно чувал с картофи. Между другото, когато излезна след първата нощ генгстера, той падна тук е горе в... Беше много смешно. Да. Имам една идея, брат. Просто падна вътре в паудър снова. Леда. Снега. Дали ще мога го надбегам? Не. Няма да може да надбегаш. Си потъж веднага. Ето ще покажа. Чакай, не може да спринтирам. То не може да. Сега казвате измисля? Копай. Чакай, аз не падам, защото не падам. Странно. Готово. Пък ние говорихме за реалистичност в играта. Да, всички искаха реалистичност, между другото, нали? И затова добавиха паудър снова. Паудър? Да. Не знам дали се води като паудър, но е просто физиката му е като на гравел и санд. Нали? Да пада. Да пада. И не само да пада, всъщност е микс между гравел, Искате ли да видите какво ще стане, ако една умна глава се засили в козе крака? Йоу! Ела насам, към мен, виж ми тага. Тага, абе, майкото ще умре сега. Ей, назад бе! Утрям! Назад! Къде назад? Назад бе! Къде назад? Към мен! На тъй? Виж ми тага бе, умник! Не виждам тага. Как не мога да го видиш бе? Аз копа към тебе, Не мога да изляза. Не, май този път стана по-зле. Къде си? Ето то бе, чакай бе. Не бе, айде аз да седна бе, чакай. Колко кръв имаш? Ела насам. 2 сърца и половина. Излез. Аз съм излязал. Виж колко съм. Ама аз какво правя вътре бе? Не да знам какво правиш там. Охлаждам си. Айде да не продължавам, че трябва да бипвам пак. Брат, я виж, само че... Каза.
Мога ли да се защити от мобовете? Май само от скелети не мога. Ще ни трябва щит. Тук беше то, нали? Дето първия път копахме базата. Може ли да помогнеш малко? Какво стана? Ами... прегланял съм, не мога да сляза, че ще... Я покопай малко. Да. Изкопал съм ти пътека там отдолу, просто. Просто да е малко по-така... Не, изкопай дървата, просто може да излезнеш, Ник. Аз съм ти изкопал пътека там долу. Опа. Благодаря. Да, ако се питате, да, това беше аз, когато си ударя главата. Не дей пипа овцата. Що бе? Желязо. Да, ще направим shears. Ако се питате това сетнат ли е, взехме си такова, нали, сетнате си да само. И бяхме играли до някъде тука и... нали... Чакай, ще направя пак такова. Така, кирка, само... Братче, ще се пусна пак тако с мрежата. Имаме тука нещо изплют от котка. Пак. Го е, желязото, намери го пак. То няма как да не го намериш. Не, защото предния път бях копал няколко блока по-напред и ми дойде така отдясно, но сега ми дойде точно напред. Точно напред. Чакай, аз съм така. Що? Тръгнах с дървена кирка да копая желязо. Нищо бе. Чай, колко ни трябваше за shears? 3. 3? 3 май. Не бяха ли 4? Май 3. Наши ни трябва и колове. Въглища ще ни трябва. О боже! Теца не ни отпусна въглища, ще го съдим. Къде бе? Тук в кацата, ама няма кой да я съдим. Аз си работя най-последно там на... Чакай се, ще аз нямам такова свет. Чакай. Ох, майко, аз къде съм тръгнал? Ще реновираме цеха. Между другото, още не съм решил. Първата ни къща, когато я правя, нали, евентуално. О боже, нямам крафтинг тейбъл, аз се чудя, що не мога да си... Ела, тук при мен има един. Той горе има. Те ли ти направи ли вече? Да. Не, просто... Да, братче. Брат, после да знаеш, че изгорим тия врати. Пещат къде да ще сложа? Брат, ела тука, ще разбереш защо ти казвам, че после ще ги изгорим тия врати. Чай, че не мога да се кача. После ще ги изгорим. Защо ще ги изгорим? Значи... няма да коментирам. Розовото ли, бе? Не, бе. Що не, бе? Не отговаряй. 30 метра надалеч бягам от тебе, човече. Не ти вярва, нещата станаха странни, брат. Не те знам, човек. На мен ми трябват логове, бе. Говори на български. После ще слагам... Дървесина. Ние не сме... Само, че не е направена на дъски. Окей. Ти е весело. Че да направя въглища. Брате, тук те си направил домата. Не съм мъчил да правя нищо, просто... Опа, сори. Много е тясно. Системни бе. Чакай да сложа тук, да направим сега shears. Човек, защо ми фърли тако зве? Ко? Имаш ли още необработена дървесина? Имам обработена. Аз ми трябва необработена, защото ще отидат вънка да копая в нещо. Тако ли ти трябва? Тако си? Да, логове. Имам само един. Ще е достатъчен. На мен няма ми трябва толкова много. Би да сложа площче си. Аз за какво правя? Не те знам. Мале приятелско поздравление. Брат, какво правя? Ти да знам? Не, защото аз можех просто да използвам дъските. За... Да. Поне мога да направя 4 факли. 4 факли. Да, трябва... Знаеш какво трябва? Мога повече направя, чай направя малко... Знаеш
кажа. Знаеш ли, че трябва да сложим факли около къщата? Аз то ще правя. Ще сложа няколко факли. И тук вътре. Остава само един крипър да ни се спални. Тук ще стане муцка. Казвам, страхотно. ОПО ще стане. Зад мен беше крипъра ти. Не, моля, не. Ау. Трябва... Влезна ли в базата ти, бе? Да. Какво? Мама му! Абе, ти брат, добре ли си, бе? Стрей, Добре ли си? Чакай, запуши дупката, Няма с какво. Има с какво, е. Багна. Чакай, ще го... Убихме ли го? Аз го убих, да. Браво. Чакай. Абе, тук факла има, майко. Къде си, бе? Няма смисъл, край. Играта да изгоните ли? Клипа сам спра. Системна грешка. Добре, бе, как ще го... Преди по-лесно се снимаше, бе. Добре дошли, титани. Сигурно сте видяли вече интрото, но то е от друг клип. Ами пак имахме технически проблеми. Обясненията също са там. Сигурен съм, че ще ги сложа. Не съм сигурен колко много, но... То ако почнем да се обясняваме, ще станем тарикати. Тарикати, да. Така, сменихме сида, в който започваме. Защото може да е от него проблема. Да не носи лош късмет просто. Или просто техниката ни е бърза. Да. Здравейте, гангстери и гангстерки, аз съм тук с титаниумчето, Тедо. Дай ми кирката. Кирката, да? Да, кирката ще взема. Вътре има вече такива. Откъде камена, бе? Да, бе, каменни са. Някакъв късмет извадихме, че ни пусна каменни. Добре, само да се молим, че клипа да се запази, че направо ще почна, не знам. Дори да не се запази, клипа ще се види от мен, но просто твоя точка. Да, дори да го няма клипа, ако искате отидете, вижте канала на Гангстера. Трябва да пуснеш това... Да го подкрепите, аз ще го сложа долу в описанието като линк. Аз съм му дал профила си и той може да сложи това... Да, може и да го прикача в неговия канал, също, като репост. Овци! О, човек, това ще ме трепим, брате. Имаме за легло. Легло, бе? Едно легло. Се файда. Опа. Още не ми се мърда на английски или испански, че да лягам в едно легло. Стига, бе, брат. Човек. Ела тук, бе. Ти ги мислиш, бе, сакуна. Ела тук. Хакуна матата. Ела тук при тебе и... Той, бе, брадвата. Ела тук. Горе, дърветата. Охо. Ела ми отши малко дървета. Отши малко дървета и ще ти... Какво? Ще убил овцете, давай. Аз ги отрепах. Изпреварих-та. Заби. Колко надълбоко е тос новия... Кой бе? Такова, дето е новия... Не. Дето го добавиха, бе. Стръкчера. Сградата. Не сме влезали там. Не ми дърва, бе. Верно. Какви ти трябва? Такива обработени? Необработени. Необработени, добре. Продавам тук, защото съм дървета. Стига толкова. Няма ми трябва. Айде, давай. От мен да мини, гратис. Така. Прасета. Гладен ли си? Яда ли са пържоли? Така. Ще е друг прасе, пусна ми 3 пържоли. Да? Така. И да си направим малко факли, че като тръгна да копам,
И няма ми стигнат факлите. Брат, знаеш ко? Помежду другото да си направя малко. Да, казвай. Намерих нещо важно. Овце! Овце намерих. Браво на тема. Боже, то крава, аз викам коза. Аз Овце. с тия кози... Овце. Овце. 15. Мале, вместо да кажа кокошка, ще да кажа папагал. Дори не съм близко, как? Не знам. Папагал. Дори не съм близко. Логика! Аз имам достатъчно за... За обяснение. Секира. Нали знаеш какво е секира? Добре, поне не е Сакура. От Наруто, която е безполезна. Не, махай са. Какво? Сакура ли видя? Зелен тапанар. Ау! Зелен тапанар. Чакай. Ще го убия. Чакай. Не. Ще го убия за гънпаудър. Да. Пусна ли гънпаудър? Да. Супер. Може в бъдещето да поканим още хора. До 10 човека може да поддържам. Не, тук те с интернета, просто е колко приятели имаш. Да. Аз на Реалма е, нали? Не, тук може до 10. Не, тук можеш повече. Теля. Тук не е Реалм. Тук е нормален сервер. Просто трябва аз да съм в играта, че другите могат да влезат. Ама аз доколко прочитах, по ти можеш до 10. Xbox приятели. Не. Не би трябвало да е само до 10. Не знам. Не мисля, че трябва да е само до 10. Пък ако е само до 10. Бати! Абе, то с Хикс не мога да оцеля, бе. Чакай, бе. Как Хикса не може да оцелиш, бе? Срамота, бе. Да е махнато и бе, нали. Срамота, че Хикса не може да оцелиш. Не, бе, защото там, дето ме той, дето записва, нали, там е застанало човек. И ми пречеше. Аз сега го мръднах надолу. Ако гледаш клипа, после ще го видиш. Добре. За който го... Кокошка! Куткошка! Кобила! Давай, твоя. Давай, обоязди. Аз нямам ябълки. Оу! Идвам на помощ. Зимия ти. Фърляй. Зимия ти. Брат. Зимия ти, бе. Бащай. А тя една ябълки не е достатъчно. Късме... Ау, чакай. Бащай. Чак, върни са, бе. Хайде. 2 опита. Да си видя късмет. Къде изчезна кобилата? Е там долу. Давай. Къде нататък е? Горе, бе! Горе ли? Да, бе, горе! Абе, обърни са. Къде? Ник. Аз съм слепец, бе. Не, просто си Зоро. Не можеш да оправиш посоките. Зоро ли? Май Зоро беше. Зоро. Крава. Аз съм късметлия 2 опита. На втори опит. Yes! Помогни ми да я запазим тук. Проблем. Ко? Излезна ли ти пак? Ням. О, имаме бял кон. Един проблем, само че няма как да се направим за сега ласо. Влезай вътре. Така. Там стой. Да, стой. Ще ми трябва едно тако. Седло и ласо. Как се правиш седло, бе? Намираш го с въдица. Не, бе. Можеш ли да го крафнеш, или не можеш? Не, бе. Намираш го с въдица. Или лапчес. Винаги било бе. Човек, знаеш ко? Много сме прости. Що? Не си направихме землянка. Тук е, ела, аз так му правя имината, ти отгоре... Верно, бе, ние си имахме землянка, бе. Вратата слуша. Открих мед. Мед? Да, бе, метала мед. Мед! Майко, пак ме бъгна. Що копаеш там, да? Медта копая, бе. Ще ставаме Зевс. Ще правим... За това ще правя поправителен изпит по български. Защото казвам плайм. Плайм. Не прайм, плайм. Слайм.
Кой ти? Прайм, само че с Л. С Л. Стайм. Не, Прайм с Л. Прайм. Вместо Р, Л. Стайм. Няма значение. Що ми лагиш, бе? Добре, така. Абе, чакай, аз не ми трябва той за финер. Той прасе. Ау, той праси. Ау, той праси. Имам 24 финера. Ти си добре, аз имам само... О, не. Да, аз бъгвам. Къде беше мястото ни? Землянката? Стъмнява се, брат. Забравих къде беше къщата. Помниш ли? Помниш ли? Да. Добре, дай, че да сготвим месото. Аз забравих къде е. Ами... Къде си, бе? Ейта, бе! Погледни назад, бе! Горе! Ага, виждам те. Да? Маха. Ясно. Да? Да, тук е. Дето е козат. Аз как да слезна си? Падай. Дай, тук ще изкопаем землянката, чакай. Направих землянка. Да, бе, сега на мен ми лаги, човек. На те лаги ли? Не. На мен ми. Този път не ми лаги. Този път не ми лаги. Да, брат, аз съм се... Ще взе 24 ултра ми лаги. Опа. Ще копам през лицето. Абе, сега... Звучи странно. Окей. Тъй напред печка, че да направим мръвката. Имам печка. Чакай. Имам печка, бе. Имам печка. Къде там слагаш, бе? Печката е там отзад ги служи. Много грешно, брат. Не, бе, там отзад ги служи, бе. Чай, не. Ще ги сложим друга. Имам кокошка. Чакай, ще взема морков. Имам кокошка. Аз си взема морков. Не ми пипай кокошката. Да ми изядеш кокошката й. Да, ще я взема. Ето, изядах я. Изядах ти кокошката. Погледни. 5 кокошки изяди. Чай да си хатна, че... Не! Брат, идва нещо... нещо като... няма да го казвам, защото е прекалено... сещаш се. Привилегирован човек. Необучен човек. Човек, който не може да плува. И който е малко... надарен на някои места. Супер силата му е скорост. Не, телепорт. Господин не, телепорт. в реалния живот им е скорост. Я виж... Само да ма баннат за... Няма, бе. За скорост няма да бавя. Не знам, в Америка ги бамват до живот. За да кажеш скорост ли? Не, бе, не. Те, с които са със скоростта, ги бамват до живот. Не сванах, ама... Я виж... Цветните... Аз трябва да го блърна това сега. Да. Много тежко. Ама ти не схващаш. Сладах последствие. Напред пи, аз после да кажа, ами сладах последствие. Абе, я чакай да си видяш тук да си сплитна контролите, че... На мене, що горе са добре. Къде се сплитваха контролите? Май тук беше. Не. На тъч беше, нали? Знаеш какво, може да направим капан. Знаеш как? Да, е тогава. Трябваме на глас. Искам да ти покажа какъв капан може да се смисли. Добре, така е по-добре. Малко трудно ще ми е, когато... Смисъл, нали, когато... как беше? Още мет! 5 лева килото й. 5 лева ли? Да, бе. Чакай! Ей! Ще те бия! Аз мисля, че говори за пчелен мед. Не, бе.
Там май е 7. Зависи от меда. 7? Зависи от меда, да. Ако от лайка може да е 10. И там ги продават, нали, на буркан. Да, излизам? Не. Искам да ти покажа капана. Нали легла направи, бе? А? Нали легла направи? Не съм. Колко лег? Какво Две. съм трябваше да съм легла? По 3 за едно. И от двата материала. Ага. Чакай. Да. Още е вечер. Не е станал Days Played 1. Така че. Е нощ. Да, знаеш. Не може да ги сложиш ли? What? Гледай ми се докато спим. Прозвучава. Баш там не трябваше да го сложиш. Неред. Добре. Чакай да се отида в мината. Аз съм миньорче. Миньорче, давай. Аз ще направя капани. Ти капани ще правиш, че? Ще видиш? За кости капани, какво ще ловиш? Мечки? То няма мечки. Зомбите. Чупи ми са кирчока. Аз си тире лага, бе. Ако излезна на малко набързо, за бързо от играта, няма да кикни, нали? Ще ма кикне, може бе. Аз Не сега си. правя капана. Оставя съм ти 3 кокошки вътре. О, не. Той грешко. Може да няма хора. Абе, чакай, бе. Чакай, бе, къде е? Абе, гангстер. Я ми донеси малко дърва. Моля? Дърва. Да ти донеса, аз чух нещо много грешно, знаеш какво? Я ми снеси малко дърва, аз викам, как да ти снеси на дърва? Дървената кокошка, вместо златни яйца, дървени яйца с нас. Чай, колко часа? Че 5 часа трябва да тръгвам. 3. Добре, има 2 часа още. Вой, бързо на времето. Ами ние 16 минути вече такова ми... Най-скоро трябва да спираме клепа. До 30 минути може би. Дай късмет ни издържи памета. Дай 20, айде. Още 4 минути. Ден е вече, нали? Да бе, не бе! Да знам, Утрото на 48-я ден. Може и пак е ден. Кой ти, бе? Капан. За който скапан? Зомбита. Падат и горят. Няма да горят, защото те са трапдорове, дет си ги сложил, играят ролята на... горят бе? През трапдорове. Всъщност. Не горят. Може да ги блъскаме. Не горят, защото виса. Ти като отдолу, дори да са отворени, те са броят като такова. Ама може да ги удреме, палят вътре и пак ги удреме. Да, но защо правиш така? Аз сега заседнах. Защо правиш такава? Щупи го. Ще разбереш. Аз съм го правил то стомар. Такава ферма няма да държи нищо, човек. Да не говорим, че могат други мобове да влезнат. Аз съм го правил. Паяк. Аз ти съм го правил. Виждаш ли, бе, с сплит контроловете ми... Чакай, колко ти искаш за такова, за въдица? Аз такива капани съм си правил през къщата, знаеш как действат. Отварям ги вечерта и зомби... Що спринтът е толкова сбавен, бе? Явно са го нърфнали. Не ми се вярва да са го нърфнали. Или си гладен? Не си когато си гладен. Щастие. Знаеш ко? Сега ще видиш. Това ще стане. Много мара. Ти, бе, прасетата с какво се разплождаха? В играта има предвид. Моркови. Моркови? И друго май беше. Дай да направим една ферма за моркови. Да си направим безкрайен генератор за храна. С 2 прасета.
чакай. Или чакай, аз имам семена. Ама много съм тук. Игнорирай как това прозвуча. Получи са. Семена ли ти даде? Не, направих си капана. Аз. Ела тука. Много красив вход. Зомбитата идват. Отваряш, падат. Чакай да си направя... Удръж ги и вземаш лута, нали някой със енчант. Ето това ми е хитрената. Лизи пизи. Ето и трябва само едно дърво. Ела да виж. Опитай се да минеш. Чакай. Къде да мина, бе? Къде да мина? Какво искаш да мина? Какво да мина? Как е? Да, ето е цялото. Погледни ма. Погледни ма. Да. Погледни. Да. Изправи си главата, де. Купуваш го. Не. Ама зомбитата спира. Представи си, ако можеха да скачат. Ще го направят. Като в Световна война Z. Еми ще го направя 3 купчета високо. Дълго. 3 купчета дълго и няма места. Нямаме ли Bone Meal, бе? Тук нямаме скелети. Да видим, да вземем, да копаем надолу, да видим какво има в това ли. Ще да посея шугаркейна. Между другото. Намеря ли шугарка? Да, имаше тук точно до ръка. Добре. Абонирайте се, лайквайте и коментирайте и штракнете тази камбана. Също и при мен, явно. Дано да се запази видеото, че да може да гледате от негова точка. От нашата... всъщност не твоя точка, моя точка ще се гледат. Всяка точка. Кой ми щупи шугаркейна, бе? Не съм аз съм на... Лук. От това. Ема. Чай да хапна малко. Съм гладен. Бай-бай. Айде. Ай, чао, титани. Да, ще ви наричам титани, защото аз съм титаниум. Идва от гръцката дума за титани. Ще се видим вече следващия клип, който ще не знам кога. Когато слънце не огрее. Може скоро, не се Може скоро, но не обещаваме. Може и до вечера да е. Може, стига време да има и батерия. Стига всъщност аз да съм сигурен. И да няма бъгове. Да. Аз съм сигурен, че рама ми се напълни поне някъде до 7, 8 от 12. Заради той ми лагва. Да. Аре аз да спирам клипа.